И здравейте на всички, аз съм Хейтер и днес мисля да тестваме една нова игричка, която се казва Raid Siege, което просто видях и реших да я тествам, защото ми изглежда интересно. Не знам, ако искате, може да си изтеглите. Изглежда яка Tower Defense, ако не се лъжа. Нека започнем с играта и да видим какво представлява. Така, зареждаме света. Може да се разберем дали съм човек, елф, да, и това е някакъв гоблин. Орк, добре. Аз мисля да съм елф. Не знам що. Така, за какво става дума тук? Трябва да натисна и да вляза. Добре. Треньор, здравей, ти си Гоша. Така, това трябва да изберем карти и да ги поставим, ли? Така, поставяме тук. Кристия. Някакви фермери. Слагаме ги. Така, трябва да го атакуваме. Какво се случва? Давай, тичай. Те тук малките събират дърво. Доколкото виждам. Искаме още елфи. Толкова че спомня. Не чакайте, ще съберем. Ето големите. Моля просто да големите. Това големия дебелак. Тук много силен бе. Тук почти разбия колата. Бързо. Пускаме коне. Така, добре. Убихме го. Пускаме дървета. Дървета са мощни. Бой дървета. И разрушихме го. Все пак това беше лесно. Това беше треньора. Това е нещо като Clash Royale с честовете. И получихме епична карта! Елф принц. Предполагам това не е редко, защото всеки, който е елф, ще го получи, но за втори левел иска 4 карти. Ужас. И другото, което получихме yes, кентавър. Ще го апгрейднем. Я да отивам при картите. Така. Кентавърчето става мощно. Кентавър пауър! Така, виждаме този епик принц или елф принц, какъв беше. Това вече го сложих в дека. Какви сти неща? Добре, това тега. Така, какво е това? Може да си апгрейдвам пауъра, ли? Не искам това, Искам да си апгрейдвам да имам дърво. Сега отиваме в дънжена. И започваме да се файтваме. Let's go! Така, и да видим това в принцип, но преди това ще пусне такива. Да ходя да събират дърво. И малко елфчета и двоя елф принца. След като съберем за него. Ето. Тръбвай, ти можеш. Ще го пребиш. Обаче да разправим атаката му отгоре. С нашия кентавър. Нашия кентавър е мощен, но нашия втори. Като е елф принца. И си души елф. Ще пусне едно дърво. Дървото мисля, че играе роля на танк, но аз не го използвам като такъв. Това е в принцип много силно, бе. Така снайпи. Дайте, спамиме в принцип. Дървета, само тежки единици. Я да видим това дърво. Това е в принцип не е супер силен и губи. Така, супер. Първото ниво е завършено. Мога да го играя на хард. Я да видим. Готова ли сте? Така, мога така да ги мести. Така, мисля да си подготвя защитата с този елф принц, защото отива там. Добре, както иде. Пускаме едни малки елфчета. Искам да пусна малки там. Не, дървото да защитава. И зад него един кентавър плюс ето Моник. Давай, Моник. Те стрелят много мощно. Поне моите качели събират дърво. Така. Играта ми изглежда интересно. Там има един кентавър и един елф принц, който трябва да изчисти. Този кентавър. Него ми. Пускаме тази женичката. Тя какво прави? Но смешно.
Така мисля да си подготвим един пуш, който да е подготвен. Да не спаваме миници, така да изчакваме малко да ни се зареди. Мисля да пуснем в принцип обаче отзад, защото тук доста сериозно ни пушва той. Остава 2 минути до края на битката и дърво отпред. Супер. Кентавър, малки евчета и това е ултимативната атака. Така, давайте, да се атака. Можем. Мога да ми кеф, че има дилей, в който не може да пускаш единиците на ръцете. Тук Кентавър много здраво бъхти, бе. Това Кентавър е най-якото нещо, бе. И ние го разбихме. Какво получавам? Получавам 2 малки нещица. Опа. Съжалявам, тъпа реклама. Ако го бием още веднъж, ще получим дърво. Може би по-късно. Сега не искам да си апгрейд на аз малко. Това е. Имаме. Отключих някакво ново нещо. Прасенце глиганче. Имаме и друго. Още един глиган. Т.е. 4 глиган. Yes! Това си го апгрейд на 100%. Така. Добре. Я да видим декани. Получихме такива, които са яки. Малка спамерска единичка. Хубаво. Къде е прасето, Къде ми е прасето? Футва. Аз имам 3 дека. Единият са само с орки, другия само с гоблини и така нататък. Така, Orc Warrior. Не е особено силен. Това праса какво е? И това праса не е силно. Ще си игра с елфа, защото ми е най-развит в момента. Имам епик с него. Къде се апгрейдвах скилове? Да. Така, добре. Ще получаваме повече... Какво кажа така? Повече дърво. Това. 5% това ще увеличим кръвта и демиджа на колите. Мисля, че дървото ми е по-нужно, колкото и да е скъпо това. Сега се връщам, изчакайте. И така, завърнахме се. И тук ще видях, че имам някакъв квест пак, който ще ми даде 15 карти, от които една къмън, или колкото са там къмънки, ще има и епик обаче. Ще има и много джемчета. В този подарък тук отгоре. Не мерси. Така, какво е това? Не ми пука, честно казано. Но, нека изпълним квеста. Така, така, нещо, което ми дава много неща искам. Това за 400 пари. Така. И отиваме да се бием в арената. Ние търсим. Това дали ще стане днес. Ще се върна като намерим опонент. То преди да спра точно намерих. Така, това мисля, че някой друг човек. Трябва да си пусна такива. Такива печали. Неговите са 3-то ниво, не е честно. Така, искаме елф принца. Дърво, бързо дърво. Да тия тази да снайпа. И той има елф принц, което не е приятно. Кентавър е мощен. Кентавър да бърза напред, да бие. Това ще бъде по-трудно. Така, тък напрежението истинско. Как неговият принц е по-силен от моя? Това е тъпо. Бързо е! Бързо, уби го е! Дем, така предчувствам загубата. Просто предчувствам я. То е много силен. Не ми убивай малките гадове. Не. То е много добър. И аз моята го фана. Не. Не бе. Добре, този открихме, че е прекалено силен. Ще е толкова добър, бе. Явно също тия точно не мога да се съпротивявам. Те са много добри. Паднах. Жалко. Тези досадни реклами. Какво е това? Де едно? Бе! 3 дървета.
Така. О, какво си ти? Това е за Human, тъй че не ми пука. Yes! Yes. Какво си ти, бе? Какво скажи, бе? Я бе. Така, медалчета някакви. Охо, ние тук имаме да взимаме баявчи ивенти, бе. Съм бога, гледайте колко неща съм направил. Така, имаме нови... Това може да ще го апгрейдна. Ще го апгрейдна. Картите. Така, тук за човеците... Така... Не ми показа тях. Имаме ето тези нещица. Collector Sources. Така. Дървото не мога да си го вдигна, но иска да си вдигна дървото. Какво е това? Това изглежда яко. Какво това е? Какви сте яки неща, бе? Та игра много готина, хора. Препоръчвам вие. Ако си изтеглите, мисля, че много ще се забавлявате с нея. Аз в момента поне се забавлявам. Мисля да изиграем няколко в дънжена, защото тия са ми твърде силни. Но дайте си вземем някой квест. Така, Obtain to Victory, така, One Victory, Dungeon Battles, така. Това ще изберем, защото е по-лесно за моето ниво. Така, не чакайте, дали да си вземем дърво или директно тук? Скачаме в битката. Така, пускам ги директно тук. Маха, гледай какъв махан, ще ми гренди той. Миличко, сега ще я приплеснем. Тя там да ги снайпи. Аз ще спамя тук единици. Убиймо тия бързо. Дървото да ходи напред. Дърво, айде бе. Дървото, що не иска да ходи напред, бе? Не, разгледа. Като дракон, бе! Като дракон! Много силен! Толкова силен, бе. Що не мога да пускам единици? Добре. Той дракон много силен. Кентавър, газ напред. Давайте. Ще пусна втори принц. Давай. Тъпо, че няма бариера, но трябва да си го цъкам. Давайте. Преплеснете ги, да. Убийте ги бързо. Браво. Добре, перфектно. Кентавър не му пука. Давай, кентавър. Йос! Удари един път. Хубаво. Това беше добре. Това се получи много добре. Втори принц. Убивайте всичко, принцове. Кентавърчетата са много яки. Така. Искам да събера за... Не, това е сплаш демидж! Добре, слава богу, че го убих преди да ми убие принцесите. Така вече мога да пускам много по-напред. Принц, давай в принц. Хубаво. Не е хубаво. Мисля да... Този дърво имам страшно много, но... Не мога да го използвам. Какво ще ми събираш ти тук? Нека му спрям притка към ресурси. Така, спряхме притка. Това откъде стреля, бе? Това не е господа. Госопот. Давай, малко да изчупя цел. Дървото няма никога да ни свърши, като гледам. Дабл ресурс. Аз цепи го. Тук няма къде да се умира, пука. Там беше. Yes. Добре. Разбихме го. Печелихме си reward. Така, тук няма да ги играя това. Мисля до тук да приключваме с видеото. Надявам се да ви е харесало. И до скоро!